И здравейте на всички, аз съм прави игра, че толкова време не съм играл. Там се гледал правил клип, че реших да сега направя един клип на Pixel World. Ако ви хареса клипа, дайте лайк, абонирайте се в канала ми Дофлик, последно ще сложа и утре 123. Абонирайте се, видете в новия канал и се абонирайте. Да, Дофлик тази ако ще ми видите си нет на Pixel World. Такива слаби дрехи и тук игра след един ден нещо толкова интересно. Така, вау, колко интересно, ще ти сериозно. Тук ли е това след? Какво имам? Не ми пука. Така де. Не ми пука де. Да. Добре, това го събрах. Сега те са мои всъщност. Аз ги пазих. За един клип. За този клип, който сега снимаме. Моля ви, абонирайте се за канала ми и дайте лайк. Просто това много ще ми помогне. Добре, защо така правите? Защо не се абонирате за канала ми? Безплатно е. Една секунда ви отнема. Даже една няма. И една няма. Съжалявам, който е със слушалки. 3, 2, 1. Пита се това иска. Посочено недоговорно. И чакайте малко. Така де. Вместо да отивате в този свят, просто натиснете това пъти. И айде да отидем да взимаме кристали. Моля те да има други хора, къде да ви правят играта. Шегу се. Не съм... Моля да дойде, не искам да се срамвате. Когато играте, се молите Роков да дойде като такъв. Добре, това вече е. Вече е и аре, не ги идваме! Нека да дойде молите! Защо мене? Аз не съм те, такова не съм. Бегай. Добре, какво съм направил? Искам да се кача горе! Моето видяхте ли? Що? Мадар сбил! Искам да мина да сляза просто. Какво му е толкова гадно да сляза? Да сляза. Без нерви. Без нерви.
Опа, да дойдат по-силни, защото той вече 5 часа го чекам. О мой гъднес, защо? Защо? Айде, дойде сега. Какво става? За Бога, какво става? Мрази си живот. Така. Ти... Толкова лесно! Защо тук ми пусна? Мрази играта, не е тая. Сигурно. Това къде умрех. Напишете в коментарите също какви други игри да играя. Които напишат, ще ви дам лайкче и да сърчите, както сте виждали в другите клипове, как съм давал. Така че напишете в коментарите какви други игри да играя. И много се радвам, че стигнахме 14 абоната. Благодаря. Толкова съм жалък. Няма значение. Кой ми пука? Как? Така, искам... така. Пишете в коментарите, гледате ли проклятието. Добре, аз ще ви кажа. Гледам проклятието. Не знам защо, но ми е малко интерес. Напишете дали вие го гледате и една тайничка. Вече е почнал втори епизод. Преди колко време. Да знаете, Roblox Smashing Monster няма никога да ги завършвам. Или някакъв проблем има на таблета ми, или защото, не знам, защото само ми забива и няма да е хубав контент. Опитах се да снимам на My Singing Monster един клип направих, добре. Втория клип забива. Така направих, исках да направя клип, но после го изтрих на Roblox. Но Майнкрафт, мисля да не е това. Някакви други игри, просто Майнкрафт не ми е нещо такова любимо. Не, че мога да си го позволя просто от Happy Mod. Five Nights at Freddy's не ми си играе. Умрела игра. Други игри се съгласявам. Само да не е тия, които ви изборих. Моля ви. Така с какво правя? Така ще щупа тия. Не. Ще засега. Също като сте се абонирали, напишете в коментарите. Пак ще получите сърцето на Де. Сте се абонирали. Ако можете в различно, защото не мога два пъти да дам сърчице на един такова, защото аз даже и да имаш нямаше как да знам. Ако не ме разбирате, пак ще го повторя. Там напишете, че
се абонирахте, ако сте се абонирали, наистина не лъжете, защото аз мога да виждам. Също напишете го в друг коментар, например, да напишете каква игра, например, стреляне, не знам, мафия, нещо, не знам, просто напишете го в друг коментар, иначе не мога в един коментар да сложа две сърчица, нали такива, защото даже да имаше как, аз имаше как да разбера. Сега дали сте ме разбрали. Но български... Там на дървото. Скачам. Така. От тук не искам това. Тунича. Но пак ще се опитам Roblox да я изтегля, да не ми забине. Както първи път ми забиваше тая игра. Така че пак ще се опитам да изтегля да играя, но да. Мога да направя епизод, не знам. Какво става с играта? Правиха ми таблета, и ще мога вече, нали, да играя на таблета си, което сега го правя. А и също така мога да продължа с тая игра Германия срещу Америка. От толкова време не съм играл, че забравих на къде съм. Интересно това. Както и да. Изхвърля в Pixel Stadium. Next price, ужас. Така. Pixel Stadium да си отворя подаръка. Дано е нещо хубаво, това ще бъде за вас. Освен вие го отваряте за мен, ако сметка не знае. Или аз го отварям за вас, както искате да го приемете и да го разбирате. Аз така ще се ви покажа. Така, на 3. 1, 2, 3. Watch out. Така, и сега трябва какво ще ми като както искате ми я искам да се опитам как да ми знам, ако е много силно да не говоря. Такова, само. Знаете защо? Аз. Чакай. За малко. Добре хора. Аз ще се опитвам. Където го. Просто малко. Видяхте ли го това? Видяхте ли го? Вот. Добре, мисля, че видях. Мина го. Да. И хора, това ще клипа. Дайте лайк, абонирайте се с канала ми долу, в описание ще сложи и YouTube 123, отидете в неговия канал и се абонирайте до следващия път и за... Чакайте. Да поем въздух. Абонирайте се и за моя канал и дайте лайк. Напишете долу в коментарите какви други игри да играя. И като сте се абонирали, наистина, и напишете долу в коментарите, че сте се абонирали, ще получите и за двете коментарчета сърце. До следващия път, до тогава, бъдете здрави!